Така, в предходната лекция стартирахме един файл, който наименувахме first.html. Ако го отворим с браузър, то тук горе ще имаме my first html page. Взехме информация за what's the lorem ipsum и информация от lorem ipsum. Оформихме тези параграфи, като използвахме параграф, за да ги разделим. Видяхме, че когато нямаме параграф, сега ще се върнем тук, ще отворя този файл и ще го редактирам. По принцип редактирането може да се прави или с Notepad, който е стандартен за Windows, или с, ако си свалите Notepad++, аз предпочитам Notepad++, тъй като когато отворите файла и той е с някакво разширение, то самият текстови редактор ви помага да оформите, т.е. помага ви, и тогава ако натиснете пред минуса на HTML, показва, че ето това е отварящия и затварящия так. Съответно, говорихме за Head и за Body. Това са трите елемента, които са задължителни, извинявам се. Това беше котката ми, която е на прозореца и се разтропа, извинявам се. Така че продължавам. В Body се поставя всичката у нас информация, която ще бъде видима. Показвам ви тези неща с идеята да разберете какви са важните елементи. По принцип можете да направите съвсем елементарен текстови файл, но когато нямате това описание, част от браузърите няма да ги да показват нещата коректно. Затова казваме, че важното е да имате отварящ и затварящ так на HTML, т.е. зоната, в която ще бъде разположен HTML кода ви. Важно е обаче да знаете, че след затварящия так, ако поставите някакъв текст, имайте в предвид, че тук може да поставите само текст в HTML кода, то вие ще го видите във вашия браузър. Title беше свързано с това, което се изписва горе в табчето. Ето тук. Сега ще отворя страницата. Ето My First HTML Page. А в зоната на Body ето това нещо. Сега, другото нещо, което казахме, че е задължително, това е така нареченото мета. Той е само отварящ так, няма затварящ и един ред. То е много важно да се постави в заглавната част в хейдъра и може да го намерите във всеки един уебсайт, който отворите. Свързано е с описанието и казвате на браузъра, че това е HTTP Content Type, съответно типът е текст HTML и най-важното, за което го поставяме, ето това е charset равно на UTF-8. Свързано е с възможността да пишете и на други езици, освен на латиница, с латинските букви, да може да пишете и с кирилица, и с всякакви други шрифтове, които или текстове, които може да използвате за други езици, на руски, на чешки, на китайски, на японски и така нататък. Фактически UTF-8 поддържа всички тези кодирания. След това в Body имаме възможност да слагаме различни елементи. Сега аз нарочно премахнах след lorem ipsum, премахнах затварящия так на параграфа. Множество, т.е. най-новите браузъри като Microsoft Edge, Google Chrome и Mozilla Firefox разпознават началото, съответно когато вие поставите тук още един символ за отваряне на параграф, то тогава той ни събира тези два елемента. Ако обаче изтрия тук в началото, само че се извинявам, изтрия параграфа, то тогава вижте какво ще се получи, само че трябва да запиша. И обновявам, то тогава те се събират в един общ текст.
същото ще се случи с другите елементи. Фактически, за да работи правилно, може би е достатъчно да поставите само отварящ таг. Сега ще го пробвам да премахна всички затварящи тагове на параграф и да видим какво ще се получи. Ще имам само отварящи. Аз лично предполагам, че всичко ще е окей, тъй като... Но ако искате нещата ви да бъдат смислени, добре е да имате. Записвам и обновявам. Всичко е окей, но ще има случаи с други браузъри и при определени други грешки текстът да не изглежда по начина, по който очакваме. Така че не е много добър начин да имаме само отварящи тагове. Защото е хубаво, когато изпишем примерно P и да след това да завършим. За отварящия таг казахме, че е абсолютно същия, но с една наклонена надясно линийка. И когато застанете върху P, виждате неговия затварящ таг. Сега, това беше за самото начало, а от тук насетне ще обяснявам какво представлява HTML кода, като ще работя с оня файл, който беше генериран. Няма да запазвам този файл, ще отида в ето тук. Сега ще се върна и в HTML, ще затворя този браузър. Ще се върна ето тук. Ще отида в моя уебсайт. Спомнете си, че имахме в уебсайта папка Work, имахме файл Index и папка Images, която беше създадена фактически индекс файла. И папка Images бях създаден автоматично от Photoshop, тъй като файла, който записах с Photoshop, сега ще го отворя, бях го наименувал index.psd. Важно е да наименувате първия си файл index.psd и използвайки Slice, съответно сега ще го отворя в Photoshop, за да припомня какви стъпки предприех. Използвах слайсване на този файл. Сега в момента то не се вижда, тъй като съм в друг режим. Възможно е да съм... Само да си избера слайсването, би трябвало да... Извинявам се, тук беше. Ето го слайсването. Има възможност да го скривате и да го показвате. Когато изберете... Съответно, припомних, че в новите версии, аз съм с CS6, но по-новите версии забелязах, че Safer Web командата се намира в меню Export, но при мен е в основното меню. Когато избрах Safer Web, най-важното е, избрах си типа на запис, казах, че ще е PNG. Съответно, казах, че широчината ще бъде 1000 пиксела, това трябва да го правим всеки път и да внимаваме. И съответно да запишем някои елементи, избираме запис и съответно може да изберем Image Only или да кажем, че искаме да направи HTML and Images, тогава се генерира тази папка, само че ще трябва да се върна в мястото, където работех. Сега. Защо е важно да си направите отделна папка, ето уебсайт, за да може там да държите само тези неща, които се отнасят за сайта ви. Картинките, които ще слагате, които са част от уебсайта, текстовите, на по-късен етап ще свалим някакъв JavaScript, ще му направим папка JavaScript. Съответно ще направим папка, която е свързана с каскадните стилове. А в папка Work ще задържим абсолютно всичко, което ни е необходимо. Сега, понеже ще имам нужда да използвам бутоните, даже се сетих, че мога да го направя, защото ако погледнете в момента, ето тук, ако си спомнете, направих следното нещо. Имам начало, което е синьо, имам портфолио бяло, за мен също е бяло, но ако си спомняте, тези неща ги имахме и в син цвят.
фактически на мен ще ми бъде необходимо да включа тези цветове. Портфолио, начало ще трябва да се изключа посетено. Сега, по принцип е добре да си направите бутоните, да ги имате два пъти. И в тази ситуация аз как ще постъпя? Връщайки се в папката с Images, ще отида там, където е, примерно ето това е синия ми бутон, който се казва Index 11. Портфолио е, извинявам се, начало е Index 10. Фактически, когато създадете името на първия си файл, с абсолютно същото име са картинките ви, затова препоръчвам да бъде индекс, за да бъдат много лесно различими от онези изображения, които ще поставите в последствие. Така, аз сега ще направя следното нещо. Ще изтрия абсолютно всички картинки, защото при повторното слагане предпочитам да ги направя наново. Ще направя следното нещо. Ще направя първо всички текстове на менютата да бъдат с бял цвят и да са в индекс менюто. Така че всичко ще бъде бяло. Използвам Save for Web. Използвам PNG 8, няма нужда от повече. Казвам, че ще бъдат 1000 точки по хоризонтала. Другото не ме интересува. Казвам му, че искам да го запише. Искам да бъде HTML and Images. И сега, понеже не записах нищо, ще се наложи отново да превъртя, да отида до папката, в която работя. Ето го Edizen, ето го вебсайта. И си избирам индекс, посочвам го, казвам запиши. Той ми казва, че ще го замени. Ако имах картинки, ще не ми каже, че ще замени и тях. Връщам се в ето тук и поглеждам, че ги имам всичките картинки. Ето го индекс 10 ми е с бял цвят, индекс 12 с бял цвят и за мен е с бял цвят. Защо го направих това нещо? Ами защото следващата стъпка е да направя за мен портфолио и начало, да ги направя в син цвят. И сега какво ще направя? Ще отида в Slice, ще избера Slice Select Tool, ще избера начало, извинявам се, ето го начало, мисля, че с Shift може да избера повече от един елемент. И следващото нещо е, искам да си запиша ето тези бутони, да им дам някакво друго име. Какво ще направя? Ще направя следното нещо. Ще избера отново Save for Web. Отново ще кажа, че искам да запиша на 1000 точки. До тук всичко е окей. Същото. Разликата е, че смених белия цвят на менюто с син цвят на менюто. Другото, селектирах само зоните, където са менютата, тъй като искам да ви покажа съответния избор. Тук имам индекс HTML, аз ще се избира обаче, че искам да бъде само Images Only. И тук имам Slice, кои слайсове искам да избера? Ще избера Selected Slice и ще им дам ново име. Само че не е отзад, ще махна бутон. Ще имам бутони и ще знам, че еди кой си елемент, ще го сменя с еди кой си. Сега има вероятност да го запиша и в уебсайта, това не е проблем. Ще използвам запиши. И сега ще видя къде са ми картинките. Теоретично трябва да са тук, но може да са в уебсайта ми. Не, няма ги там. Да ги потърся. Ето ги бутон. Обърнете внимание, че имам индекс 10 и бутон 10. Нарочно направих такъв запис, за да мога да... Само че... Ето го индекс. Начало. Проблем. Значи ще трябва да го направя още няколко пъти. Явно това селектиране, което направих, не беше добро. Окей. Ще избера и ето този. Отново ще използвам Save for Web. Внимавайте с това 1000. Много е важно. Всеки път трябва да го виждате. Отново написвам
button. Давам му запиши. Ще го направи за този. Safe for web. За да мога бутоните ми да се получат картинките с абсолютно същия размер. Отново 1000. Отново запис. Отново изписвам бутон. И сега очаквам да имам ето ги бутон 10, 12 и 14. Защо го направих това нещо? На по-късен етап ще използвам тези бутони, за да ги включа в самия файл, т.е. да ги накарам да работят. Сега приемам, че когато съм посетил даден елемент, той ще бъде с син цвят на черен фон, а когато мога да го посетя, ще бъде бял, а когато застана над бутона, отново ще се смени с този син цвят. Така че преминавам към самия сайт, отивам в, извинявам се, ето тук се връщам в индекс и кликвам върху индекс, за да го видя какво е приложението. Както и миналия път ви казах, поради грешки на срязването са се получили ето тези елементи, които имам, и те са разбутали моя сайт. Тук долу не са го разбутали, защото нямам, те са в една картинка и са сложени както трябва. Сега ще отворя същия файл с текстови редактор, десен бутон, Edit with Notepad++. И ето това е моя сайт. Как изглежда? Ами, де факто изглежда по ето този начин. Първото нещо, което ще направя, да махна ето тези коментари. Много е важно да се махнат, защото впоследствие, ако ги забравите, има безплатни хостинги, които не знам защо четат този коментар и не публикуват сайта. Така, следващото нещо, което забелязвам или което ще направя, е да погледна дали имам HTML код, начало и край. Ето го имам HTML код. След това проверявам title. Имам title, казва се индекс. Аз ще напиша примерно написвам се имената, само че не е с W, с V. За да може сайта ми да изглежда по този начин, отивам в... Извинявам се, трябваше така. Ето тук беше индекс, сега ще, като презаретя, ще се вижда камено дъно, дизайнер. Какво трябва да ви покажа? Ами следващото нещо е да ви покажа така наречения table. Значи, може би е хубаво да ви покажа и първо да коментирам body, само ще покарам един ред. В body, ето му началото и преди HTML е неговото завършване. Какво имаме в body? В body имаме няколко елемента, които са много важни. Какви са те? Първият е background color, който в случая е 6 пъти буквата F, която отговаря на бял цвят. Ако искате да смените цвета, примерно ще отидете в Photoshop, ще си отидете примерно ето тук, ще кликнете и ще изберете някакъв цвят. Да кажем, искате фона ви да бъде в сиво-синята зона, която използвахме за бутоните. И примерно ето тук някъде. Тогава ето тук долу вижте цвета. Това е неговото описание, като в различни ситуации ще имате букви, които ще бъдат фактически от 0 до 10 са цифрите, плюс буквите A, B, C, D, F. Фактически това е 16 кодово 16 символ на система, както имаме цифрите от 0 до 10 са десетична система, от 0 до 10 плюс буквите от A до F са 16-тична система за описание на информация. В случая имаме тази информация, може да я вземем. Ето, копирам я и я слагам на това място. Сега първо да обясним тези 6 символа какво означават. Ами това са по 3 символа за описание на RGB. Първите два символа описват R, вторите два символа описват G,
и Blue го описват последните три символа. Като в случая, след като запиша и се върна в браузъра и рефрешна, ето този бял цвят, който имах отзад, стана син. Първото нещо, което забелязвам, че сайтът ми е в ляво, а в дясно има много празно пространство. По-късно ще ви покажа как можете да направите сайта си, за да застане точно в средата. Фактически всичко, което направи Photoshop, аз по някакъв начин ще го използвам, но някои от нещата, които имам, ще ги използвам, ще ги подменям. Така че на първо време аз казвам, това е моя сайт, бутоните ми не работят, не се включват, не се променят. Съответно, ако говорим за знака ми, той няма никаква възможност, защото е прието начало и знака, на който имам тук, да работят по определен начин, а съответно и тези елементи също трябва да работят, да водят към определени файлове. Това ще го направим стъпка по стъпка. Първо ще ви обясня, ето обясних ви какво представлява Background Color, който имахме, който е ето тук. Фактически, ако използвате Notepad++, той ще ви отсвети командата и когато тя е отсветена в червен цвят, означава, че е вярна. Съответно, говорим за така наречените стойности. За да присъединим стойността, задължително трябва да сложим равно, т.е. Background Color е равно. И трябва това, което ще поставим като стойност, да го поставим в два пъти двойни кавички, отпред и отзад. Като вътре в тези двойни кавички не трябва да допускаме никаква грешка, не трябва да вкарваме празни позиции и да вкарваме букви, примерно на кирилица, защото ако вкарам някаква буква на кирилица, нека да пробваме какво ще случи, би трябвало да не може да разчете кода и да бъде... Сега, той го разчете правилно, елиминира, но не разчитайте на това нещо, че допуснатите грешки ще бъдат откривани, така че аз в случая ще си поправя. След това имаме няколко команди, които са със стойност 0. Отново имаме команда, имаме равно, без паузи, двойни кавички, между тях 0, 0, 0, 0. Те са съответно Left Margin, Top Margin, Margin White и Margin Height. Буквално означават ляво поле, горно поле. Това може да се приеме като дясно поле или поле по широчина, а това може да се приеме като поле по височина. Каква е ролята на тези марджини? Ами имате възможност, примерно ако вкарате някаква стойност е тук, нека да вкараме 5 навсякъде, въпреки че вие ще разберете само нещата, които са свързани с топ и с left. Фактически, сега погледнете как черният цвят е забит в ляво и в отгоре. Когато кажа презареди, ето появиха се 5 пиксела. Фактически задаваме стойностите за разстояния. Единият начин е чрез пиксели, вторият начин е чрез проценти. В случая няма да задаваме проценти, а ще задаваме точно от пикселите. Ако сайта ми беше по-голям, то тогава тук щеше да се появи един плъзгач и когато отидех в дясно, максимално дясно, щях да имам същия елемент. За да изглежда добре сайта ви, е препоръчително винаги да ги слагате тези Left Margin, Top Margin, Margin White и Margin Height да бъдат равни на 0, защото аз за сега ще ги оставя. На по-късен етап ще го коментирам това нещо. Следващото нещо, което коментираме, е така наречения Table. В случай Table е елемент за форматиране на информацията в уебсайта. По принцип таблица може да бъде използвана, ако искате да си направите истинската таблица, т.е. може да направите истинска таблица, използвайки командата Table, но основно в HTML кода тя се използва, за да форматираме самия сайт. Защо е необходимо да ги форматираме? Защото ако слагаме картинките
и искаме тези картинки да станат една на друга. Ето погледнете индекс 01, индекс 02, 03, 04. След това имате 5, 6, 7, 8. Ако ги извикате и ги поставите по някакъв начин в вашия уебсайт, без да сте ги форматирали, те в един момент ще застанат или една до друга, или ще се разместят. Тоест няма да може да ги подредите дори по начина, по който в момента изглеждат тук. Защото все пак, колкото и да имаме разместване, това разместване е минимално и примерно с управяне на картинките и с малко занимания може да открием какъв е точно проблема. Сега ще ви покажа как изглежда самата таблица. Тя започва с Table. И тук нещо важно да кажа. Има HTML код. Фактически body може да бъде само ето така body, без да има каквото и да е вътре. Фактически, когато имаме body, то работи с всеки един браузър. Има свои собствени настройки на margin left, margin top, съответно background. И ако сега обновя, Google Chrome ще направи сайта ми като първоначалния. Някой ще попита, не, вкара белия цвят, фона е бял, но обърнете внимание, ето тук си останаха маржините. Така че, ако искате да промените цвета, да бъде различен от бял, ще трябва да въведете стойност. Така че част от таговете в HTML имат освен име, когато отваряща и затваряща скоба, които са обикновено знака за по-малко или по-голямо, и съответно ето тук имаме затварящия таг, който пък е от по-малък отваряща скоба, наклонена черта, body и затваряща скоба, то в ето тази зона след body, т.е. с една пауза, може да вкарате някакви описания. Това е с цел да управлявате и когато вкарате някакви стойности, когато те се намират в рамките на отварящия таг за body, съответно затварящия таг, и вижте, когато съм застанал тук в началото, той ми показва къде ми е края. Това е хубавото на този редактор, че ми помага. Другото, че ми отсветява правилните команди, защото ако сбъркам командата, както беше червена, стана черна. Сами виждате, стойностите, които задаваме, биват в кавички отцветени в синьо. Тоест, стойностите винаги, когато са в кавички, се отцветяват, за да могат да бъдат, за да ги различавате лесно. В случая, командата е в червен цвят, равното е в черен, стойността е в син. И съответно задаваме тези стойности. Когато погледнем Table, Table също, по същия начин може да бъде без никакви стойности тук вътре. Какво означават те? Ще ви ги обясня след секунда. Но да кажем, имам от самия таг. Той има начало и край на самия таг. Има в долния край затварящия таг, който е само с наклонен чертичка Table. Затварящите тагове нямат вътре в себе си никакви опции. Само отварящите тагове, и то не всички отварящи тагове имат опции. С сигурност Body има такива опции, Table има такива опции и TED. След малко ще обясня какво означават тези стойности. По-важното е да кажем, че имаме Table, и за да той да работи по определен начин, за да изгради определен брой елементи, той трябва да съдържа някакви стойности. В случая аз ще си взема, т.е. ще си стартирам един нов Table, ще напиша отварящ таг Table, само ще не на кирилица, извинявам се. Ето веднага ми помага, избирам си Table и правя затварящ таг Table. Извинявам се, трябваше да сложа скобите. Винаги правя по-малко и по-голямо, влизам вътре и тогава изписвам тага, за да мога да го виждам. Винаги пиша отварящ и затварящ таг и записвам. Какво ще се случи сега? Дали ще се случи изобщо нещо? Отивам в сайта си и рефрешвам. Когато презаредя, де-факто нищо не се случи. Защо не се случи? Защото не съм описал коректно самата таблица. За да опиша коректно, ще трябва да вкарам още един елемент. Това е така наречения tier. Tier е table row. Буквално описание на ред. Така че ще имам един таг. Ще вляза с табуласия малко навътре. Ще си опиша tier, входящ таг,
Извинявам се, ще трябва да се върна ето тук. Да слеза отдолу, да направя затварящ так на tier. В интерес на истината, пак нищо няма да се е случило в уеб страницата ми. Тук горе трябва нещо да се случи. Сега, за да видите, че съм там, ето тук между tier ще напиша таблица. Това е един текст, който интересното е, че когато рефрешна ето тук, ще се появи отгоре, ето е таблица. Текстът се появи, обаче таблицата не се появи. Нищо не се случи. Какво ще направя? Ами ще продължа да пиша код. Фактически сега пред таблица ще напиша следното нещо. Ще напиша td. Td е специална команда, с която обозначавам, че това е клетка. Отваряш и затваряш так за клетка. И имам вече таблица. Сега, интересното е, че когато отидете в уебсайта и презаредите, нищо няма да се случи. Причината е, защото не съм дал никакви стойности на таблицата. И какво е интересно, таблицата ми се изписва с шрифт, който е с серифи. И фактически това е основният шрифт Times New Roman на всеки браузър. Тоест, ако искате нещата да бъдат изписани по чрез друг шрифт, примерно блоков, или по подразбиране блоковите шрифтови са Arial, Verdana и Helvetica, докато Times New Roman групата е за блоковите шрифтове. Все пак, мога ли по някакъв начин да видя дали правя някаква таблица? Ами, какво ще направя? Ще задам някаква стойност. И сега отивам, това е другата таблица, в която е направен сайта ми. Какво виждам вътре? Имам ID. По принцип е хубаво да свикнете да пишете ID. Не заради друго, а защото той не оказва никакво влияние, но ID-то на по-късен етап може да бъде управлявано. Когато дадете на някакъв елемент име, то ако използвате по-новите технологии за форматиране на сайтове, ние в днешната лекция няма да ги коментираме, но ще кажем, че това става с командата div, то тогава умението или спазването на правилото, че е хубаво винаги да задавате ID, ще ви помогне да създадете вашата таблица. Сега, другото нещо, което имаме тук, white 1000, hate 1634, border 0, cell padding и cell spacing. Ще ги разясня. Ще започна обаче от border. Ще се взема border и ще го изкопирам. Когато го сложа след table, сега тези команди, било то ID, т.е. името на обекта таблица, или широчина, височина, border, cell padding, cell spacing и други опции, които могат да се задават на таблица, не е задължително да бъдат подредени в някакъв ред. Важното е между командата и т.е. между тага, който имаме table, и командата или опцията, която имаме, трябва да има пауза и съответно да стига до другата клетка. Т.е. да не изтрием случайно това нещо, да не изтрием някакъв елемент, защото вижте как те си подсказват кое с кое си върви. Ето е table казва, че това му е началото, това му е края и всичко между него е окей. Ако напишете грешна опция тук, тя няма да сработи както трябва. Сега ще напиша, че искам тази опция, border, да бъде единица, не 0, а единица. Когато зададете border единица, вече таблицата ми ще бъде изобразена с някакъв контур. Сега, когато давам презареждане, не отивам върху картинка, а отивам върху празно поле или използвам Ctrl-R, ето опцията, или избирам презареждане. Сега обърнете внимание, ето е моята таблица. Текста ми е тук вътре и имам някакво очертание на border, който не изглежда никак добре естетично, но аз ще използвам това нещо, за да гледам моята таблица как се прави. В определен момент ще я скривам. Какво забелязвам? Че таблицата ми е толкова голяма, колко ми е голям текст. Ако вкарам някакъв текст повече, таблицата автоматично ще се разпъне. Какво означава?
че когато имате таблица, ако вие не зададете някакви стойности, тя е толкова голяма, колкото е голям текста или изображението вътре. Примерно, ако вкарам някаква картинка, ако вкарам още текст, таблицата ми може да се разпъне и да стигне до края на браузъра ми и тогава да се разтвори втори ред, да появи трети, пети и така нататък. В зависимост колко информация съм поставил вътре, тя ще се само нагласи тази таблица. Какъв е принципа? Мога да задам максимален размер на таблицата, обаче не мога да огранича, ако имам повече текст и повече картинки, тази таблица да не се разшири. Тоест принципа на таблиците е, че те са толкова големи, колкото им кажем, когато имаме малко текст и малко изображение, но ако имаме по-голяма картинка, тази картинка автоматично ще разбута таблицата. Сега нека да направим нещо друго, да се върнем ето тук и след Table аз ще си сложа примерно едни теренца, примерно е така ще направя едни теренца, за да разделя и ще вкарам и един ред. И тази черта ще се появи, не исках да запиша, тази линия ще се появи между двете таблици, нарочно го направих, за да може да ги различавате, да не са допрени една в друга. И ето го презареждането, фактически линията ми допира до предходната таблица. Може би е по-добрия вариант да използвам не долно тире, а да използвам средно тире. Хем имам прекъснат размер. Нарочно го направих това нещо, защото сега ще задам и стойност на ето този бордер в таблицата, която ми се създаде Photoshop. Връщам се в сайта ми, записах, презареждам и ето виждате моята таблица, която създавам. Това са линиите и таблицата, която ми създаде Photoshop. Какво е интересно да видя? Ами да видя, че таблицата ми е по начина, по който аз си нарязах сайта. Тоест, горе имах една дълга лента, след това за бутона за българското знаме, за английско знаме, едно празно поле. След това имах моя знак, имах празно поле, тук имах още едно празно поле, друго празно поле. Съответно, отделил съм си символите плюс бутоните, които искам. Една лента черна, която е затваряща на това черното поле. След това имам едно сиво поле, което обхваща в себе си ето тази картинка сивата. След това имам тази, която е отдолу. Едно поле, което е отново сиво. Фактически тук таблицата ми, заради ето тези картинки и техните вкарани празни полета, се разшири още повече и ще говорим за разпиляна таблица. Фактически тя е разпиляна поради няколко причини, поради начина, по който аз изрязвах своите елементи. Сега да ви покажа как се добавят клетки. Примерно, тук ще напиша таблица 1 и искам да вкарам, какво искам да вкарам? Да вкарам втора клетка. Тогава ще изкопирам в този tier, ще изкопирам два пъти таблица 1 и 2. Ще запиша и ще отида да обновя. Презареждам. Сега имам таблица 1 и таблица 2. Фактически то не е таблица 2, 1 и 2, ами може би правилното е да напиша клетка 1. Клетка 1 и клетка 2. Ако искам обаче да поставя още един ред, ще трябва да си скопирам тиера. Съвсем елементарно copy и paste. Това е първия ред, това ми е втория ред. Тогава клетките ми, тази може да се казва 1-1, тази може да се казва 1-2, а другата да се казва 2-1 и 2-2. За да видите къде ще се появят. Презареждам и ето ми е моята таблица. Сега, какво е важно да кажем за формообразуването с таблици? Много е важно да знаете, че е добре таблиците ви да бъдат с еднакъв брой редове, т.е. когато основното ви е ред, но когато правите клетки, е добре тези две клетки да бъдат еднакви, за да може тази таблица да се оформи по този начин. Защото, нека да си представим следната ситуация, искам да сложа в тази таблица трети ред. И ще го обозначя като 3-2. Никакъв проблем да го изкопирате. И сега ще видите как ще го рендира този браузър. Забелязвате ли какво се получи? Клетка 1,
клетка 2, клетка 1, клетка 2, клетка 3 и тук остана празно място. Много често ще ви се налага да обединявате клетки. В случая тук имаме такива обединявания на клетки и това обединяване на клетки става с ето тази команда, която се нарича CallSpain. CallSpain обаче е доста труден за контролиране и много често при него се получават такива грешки, каквито се получиха при ето това визуализиране, а именно понеже имам различен брой клетки, отгоре имам 4 клетки, отдолу имам 1, 2, а в тази зона имам дори 2 реда вкарани и в един момент виждате как се разпиляха, се появиха едни празни пространства и фактически сайта ми се разпиля и не мога да го контролирам. Въпреки че съм казал да бъде 1000 точки, понеже тази, всичките тези, когато се подредят, примерно единия пиксел, който вкарах за таблицата, освен че той се появи тук. Значи имам един пиксел, в началото не е важен, но имам един тук, втори тук, трети, четвърти, пети, шести, седми, осми. И в един момент ето тук се появи един пиксел, а този един пиксел се появи, т.е. два пиксела се появиха заради ето тези два пиксела, а ето тук са се оформили близо 10 пиксела. И за да не се случват тези неща, трябва да използваме, първо няма да може да използваме визуална таблица с един пиксел, ако искаме да я ползваме, но много често ние ползваме, но дори да ни ползваме, да кажем 0 клетки, то нещата ви ще изглеждат пак по този начин. Ето тази клетка, която фактически в момента липсва, която ни поставих на първия ред, е празна. Ако искам да удължа ето тази клетка насам, няма да мога, защото тя е вързана с тази, която след нея. Да, мога да я свържа, но трябва да отида в тази клетка и да кажа CallSpain 2. Най-простото е ето от тук да си взема командата CallSpain. И ще трябва да отида ето тук да й кажа на тази клетка, че е CallSpain 2. Даже, само че не е 8, а 2. Извинявам се. Което означава, че след нея тя ще обедини две клетки след нея. Въпреки че аз не съм сега в момента много сигурен дали това нещо ще сработи. Сработи, но виждате какво се получи. Нали? Това трябва да го контролирате и за да не се случва това нещо, аз няма да използвам CallSpain, ами ще ви покажа един трик, който се нарича, само че ето изтрих си затварящия так и щях да имам проблеми. Какво ще направя? Ще използвам така нареченото клетка таблица в таблица. И от тази гледна точка ще отида първо да ви покажа ето това нещо. Ще си взема ID-то, ще си взема White и Hate, ще ги копирам. Ще ги сложа ето тук, мога да ги сложа след бордера, нека да ги сложа след бордера. Пауза, копирам ги. Таблицата ми ще се казва, може да бъде Main Table, сега аз ще използвам, за да разбирам в коя таблица работя, но ще наименувам Main Table. Добре. Сега, не е задължително да, сега ще използвам Main Table с долна чертичка за по-лесно четене и понеже не съм сигурен как ще третира паузата, предпочитам вместо пауза да използвам долно тире. Съответно, Weight и Height ще бъде зададено с твърди стойности. Сега какво ще се получи? Ами ще видите как ще се сайта ми ще... Сега ще го погледнем преди увеличението е така. Фактически ще му задам да стане 1000 пиксела и ще стигне до тук някъде. И понеже му задавах височина, това нещо ще се разпъне. И какво ще се случи? Тези надписи ще застанат в средата вляво и някъде презаредя. Ето ги как застанаха. Средата вляво. Независимо, аз примахнах CallSpain и тук вече е видимо, предвидимо на празно квадратче. Сега какво ще направим и ще премахна втория ред, ще го премахна и ще почна да създавам моя сайт. За да го направя това нещо, следващото нещо, което искам да покажа е, ще махна table weight, не table weight, ще си остане 1000 пиксела, но височината ще я задам не в пиксели, а ще я задам 100%. Какво означава 100%? Ами тя ще се опита при отваряне да запълни целия екран или в случая може да не използвам тази височина на сайта или мога да задам много малка стойност. Примерно ако задам стойност 100, тя винаги ще бъде със стойност 100,
Ако имам, само запиша, ако имам, ето това, това са 100 пиксела височина на таблицата ми и 1000 широчина, аз няма да променям и ще видите как те ще се случат нещата. Сега ако премахна височината, клетките ми ще се свият. Нека да премахна височината, няма да използвам, обаче твърдо ще използвам широчина и казвам, че това ще бъде максималната широчина на таблицата ми. Ще запиша и ще се върна в, ето тук, ще презаредя и виждате как тези елементи се събраха. Сега обаче във всяка клетка има още една опция, когато изпишете текст или поставите картинка, както е с ето тези картинки, които са в сайта. Има, представете си, че това е клетката, но около клетката има едно поле и то се нарича Cell Spacing и Cell Padding. Те са две различни стойности. Първата е Cell Padding и Cell Spacing. Първо ще ви въведа Cell Padding, която е свързана с, и ще я сложа ето тук след White. Ще запиша и важното нещо, което ще видим е, че когато обновя, текста ви ще се залепи вляво и вдясно. Тоест, става по... клетката фактически примахва целия въздух около себе си, а следващата команда е така наречената, т.е. нека да променя Cell Padding, за да видите как ще реагира. Първо ще заведа 10 пиксела отместване. Ще презаредя и виждате, той вкара 10 пиксела отгоре и отдолу. Фактически направи една невидима зона около текста или картинката. Съответно, това прилича както имахме тук Left Margin и Right Margin. На по-късен етап аз ще ги примахна тези неща. Сега, нещо важно преди да продължим. Виждаме, че сайтът ми е в ляво. Мога ли по някакъв начин да накарам сайта ми, всички неща, които са в сайта ми, да отидат в средата или в дясно? По принцип има такива команди, могат да бъдат зададени и в Body, но ако искате вашия сайт да бъде в средата, най-семплата команда е с отварящ таг Center. Ето го Center. И затварящия таг, ако обърнете внимание, Body е преди Center, това означава, че затварящия на Center трябва да бъде преди Body, т.е. между Table и Body. Затварящ таг Center. Да, ето я. Така. Записвам. Отивам в сайта си и казвам презареди. Когато зададох този център в начало и в край, той премести всичко в средата. Сега това беше важно, за да кажем, че можем да местим и да манипулираме елементите, които имаме, за да ги накараме да изглеждат добре. Окей. Следващото нещо, което ще направя, ще започна да правя моя сайт. Като важното нещо е, че ще използвам този сайт, който Photoshop ми генерира, но няма да го използвам едно към едно. Какво ще правя? Ще си направя една в първата клетка, ще си направя подобна таблица, още една таблица, която ще съдържа в себе си 4 клетки в един ред. И в тях ще разположа този черен цвят. И как ще го направя това нещо? Ами, ще стане последния начин. Сега, да погледнем нещо важно. На някакъв по-късен етап аз ще искам на това място, ето, където картинката съм поставил сиво, да използвам, ако се сещате, в оня сайт имаше една картинка и аз сега ще отида в този сайт, тъй като го свалих. Само да се сетя къде го сложих, дали в Work. Само да погледна. Не е тук. Другия ми диск. Папка Install, CMS System. И тук си бях направил на папка HTML. Ето го HTML Template. Sorry. Отворих друго. HTML Template. Ето го сайта и сега ще покажа коя картинка ще използвам. Ето, Background Image.
който представлява следното нещо, има с някаква светла част, аз може би ще се наложи да я поправя, обаче виждам, че размерът е 1000 на 561. Тук виждам някакъв background image, който също мога да използвам, който има подобен елемент, който има ето тук някакво изсветляване. Така че аз ето тези два background имейджи и имам някаква прозрачност, която евентуално ще използвам. Ще си взема тези три картинки и ще ги преместя в в моя място, в моя сайт, тук в Images. Копирам си ги, тъй като ще ги използвам. Първо ще използвам Background Top Image. Какво ще направя? Ще се оформя горната зона, която, когато погледнем сайта, тя достига до ето това място. Фактически от тук до тук аз ще си направя една клетка, в която ще сложа тази картинка като фон. Но преди да сложа картинката като фон, аз ще си сложа този черния цвят. Мога да сложа и този сивия цвят. Ще го видя какъв е в Photoshop, като фон на тази клетка, а в нея ще сложа и картинката, като ще използвам Background Image, за да попълня тази клетка. Нещата ще станат последния начин. Ще отида в ето тук и ще се върна там, където моя сайт. Ще си изтрия този ред, защото вече няма да го ползвам. Показах ви какво представлява таблица физически. Сега ще направя следното нещо. Ще направя само една единствена клетка, която ще бъде с широчина съответно 1000 пиксела. Ще задам някакъв цвят, но да покажа пък какво представлява и Cell Spacing. Когато имате Cell Spacing като команда, ще го поставя ето тук. Това е възможност да зададете разстояние между клетките. Когато е 0, де факто тук сега ще изчезне втория ми ред, нямам разстояние между клетките. Аз може би трябва да го приложа на стария сайт. Да, този, който е създаден от Photoshop. Ще отида тук, където е втория ми сайт, Table ID 01, и ще напиша тук, че искам да задам 5 символа между клетките. Cell Spacing. И когато рефрешна, той ще вкара по 5 пиксела между клетките. Само че не се усети много добре. Нека да вкарам по-голяма стойност. Сега имайте в предвид, че аз имам ето тези 1000 пиксела и може би по-хубаво да го направя ето тук. Да, ще го направя ето тук. Не заради друго, защото тук имам тези 1000 пиксела и не се усеща разстоянието между клетките. Така че ще се върна отново към две клетки в един ред, за да усетите нека да задам още по-голяма стойност. Не, тук е. Ще задам 20 пиксела. И ето го това разместване. Тук не се получи много добре, не се усещат петте, но виждате как вече таблицата ми се очерта отвън, клетката ми се очерта и самата клетка има някаква пауза над нея. Виждате ли тук в тази зона? Фактически сега, ако направя тези две стойности 0 и 0, това е за ново създаваната ми. Фактически клетките се опряха една в друга. Така че продължаваме нататък. Ще създам една клетка, в която ще вкарам ето всичката тази информация до тук. Сега, ако трябва да бъда коректен, е хубаво да вкарам и ето тази клетка, тъй като на по-късен етап ефекта, който ще имам тук, аз ще го търся чрез, понеже виждате как този елемент, който е свързан с замяната на картинките, преминава в двете клетки. Може би по-добрият вариант е да си направя и този фон, да го вкарам към тази картинка, която ще се вмъкна. Но нека първо да си направя самата картинка, която ще поставя. Ще направя последния начин.
Ще видя колко ми е голяма ето тази картинка, за да мога да я добавя към другата, която е 500. Ако си спомните, ето тази е 500 и... значи 1000 на 561, а тази, която трябва да добавя, тя е ето тази. Тя е с височина 93. Така че тук ще се наложи да се запиша 561 плюс 93. Ще ми направят първата таблица да бъде с размери 654 пиксела. Като съответно аз ще добавя към ето тази картинка в долния край, ще добавя още информация за тази сивата, която имам. Поради тази причина ще си отворя тази картинка в Photoshop. Само че ще трябва да затворя този дяволов прозорец. Отново се връщам ето тук. Не я пускам тук, а я пускам отгоре в лентата, за да се отвори самостоятелно. Отивам на Image Canvas Size, затова заставам в този горният средата вгоре. Казвам му, че искам да бъде в пиксели. Съответно тук ще изпиша 654 и в долния край ще ми се появят ето тези елементи. Ако исках да ми се появи онова сивото, беше добре да отида ето тук. Да си превъртя сайта, да отида в ето тази зона, където имам сивото, да отворя ето този елемент, да си взема сивия цвят и да се върна ето тук, да разменя тези два цвята, да избира Image, Canvas, да стана ето тук, да подменя мярната единица в пиксели и да кажа, че искам картинката ми да бъде 654. То тогава ще се появи този сив цвят, като елемент, който ще бъде в долния край на ето този. Как хубаво ще бъде да погледна, да си припомня по-точно как изглеждаше индекс файла ми, т.е. оригиналния. Защото освен, че имаше този елемент, тук отстрани се появяваше един фон, т.е. тези елементи се разширяваха до края. Може би и аз трябва да постъпя по същия начин. За да го направя това нещо, ще видите какви хитрости ще използвам. Тоест, аз сега ще вкарам картинката до тук. Ще вкарам и някакъв фон отзад, който ще играе ролята на да попълня всички тези елементи. Тоест, ще създам една таблица, в която ще направя фоновите и след това ще правя множество таблици, които ще оформят самия ми сайт. Преди да направя този ефект, който имам и в края, т.е. това разплъване към края, аз ще го направя само в зоната на 1000-та точки. И то ще стане последния начин. Cell spacing и cell padding съм ги направил 0. Бордера ми е в момента 1. Ще остане 1. Ще си избира ето тази клетка, която имам. Тук ще задам следните стойности. Ще задам височина на самата клетка, която ще създам. Ще изкопирам ето от предишната таблица. Ще го сложа в TD. Фактически в TD мога да задавам няколко неща. Първото е, мога да задам височина и ще кажа, че тази височина е 654. Така. Следващото нещо, което мога да направя, е да задам в тази клетка, да вкарам онази картинка, която имам, сега си имам в Photoshop. Ще е добре да направя Save for Web. Също тя е в 1000 точки, нищо не се е променила. Тук от PNG ще се сменя обаче на JPEG, за да мога да я подменя. Ще избера Save, ще си избера Image Only. Ще отида в Images и ще покажа, ето го, Background Top Image. Той ме пита дали искам да го заменя. Да, искам да го заменя. Следващото нещо, което ще направя, е да се опитам да вкарам някакъв фон. Сега първо да погледнем, извинявам се, да погледнем оригиналния сайт. Ще забележите, че най-светлия цвят е този, това сиво, което
Фактически аз взех в Photoshop, ето тук долу, и мога да го видя като стойност. Фактически мога да използвам този цвят като фонов за целия, ето тук да го сложа в тази зона. Сега, когато описвате цвета си, може да го опишете с малки, с големи букви, но никога не забравяйте, че преди буквите има знака Sharp. Тоест 6 символа плюс знака Sharp отпред, като по този начин указвате на браузъра, че това ще бъде цвета на фона ви. Ще отида в моя сайт, ще презаредя. Ето го сивия ми фон. Той минава през целия сайт. Имам ето тази клетка. Като в тази клетка аз ще си сложа този фон, който имам като картинка. Първо ще направя background color. Като background color се задава много лесно. Ето го table и ето тук не, нямате, но той се задава по същия начин, като както се задава в ето тук. Примерно ще си избира този цвят и там, където ми е таблицата, примерно дали най-отзад, дали най-отпред, хайде, няма, нека да е най-отпред, ще кажа, че това е цветът, само че ще задам някакъв по-тъмен цвят и бих могъл да си го взема от Photoshop. Може да бъде този черен, може да бъде някакъв малко по-светъл. Съответно, ето го цвета ми, с много тройки. Преключвам с... сега ще си затворя и тази картинка, тъй като няма да я обработвам повече. Ще се върна ето тук и ще задам този цвят, само тройки. Това е за самата таблица като цвят. Сега, дали искам самата таблица да има този цвят? Сега ще си направя още един ред. Нека да имам... винаги да имам още един втори ред. Клетка 2 ще напиша. Извинявам се, не 3, а 2. А тук ще имам клетка 1. За сега записвам. Отивам в моя сайт, само че трябваше да отида ето тук. Да презаредя. И когато презаредя, цялата ми таблица има този по-светъл цвят, да го наречем. Може би трябваше да го взема и от картинката. За сега това няма значение, понеже съм задал и размера този на клетката съм го задал. Тази височина ще я премахна в тази клетка, тя е на по-късен етап, или ще му задам някаква много малка стойност. Нека да му задам 10 пиксела, за да мога да работя. Сега следващото нещо, което ще направя, да премахна в таблицата, да премахна бордера. Сега, за да всичко да е наред, този ID аз ще си го изместя най-отпред. Така. Това ми е в таблицата. Фактически след като записах, реално само тази клетка ще се прибере и обърнете внимание, изчезна ми контура. Клетка 1 и клетка 2. Сега в клетка 1 ще вкарам картинка. Как се вкарва картинка? Ами става последния начин. Има команда за вкарване на имидж. Аз ще си го изкопирам. Ето, това е тага за вкарване на имидж. Ще го сложа на мястото на надписа клетка. Сега какво е важно? Само да погледна. Май обърсах затварящия таг. Да. Ето тук, където пише само клетка. Мъквам имидж. Тага за имидж, той започва с отварящ таг имидж. Фактически мета и имидж са едни от малкото команди, които нямат затварящ таг. Така че, когато изпишете знак по-малко или триъгълна скоба отваряща img, означава, че вмъквате изображение. SRC равно, това е фактически къде се намира вашето изображение и как се казва. В случая то се намира в Images. Images е под папка и нейното извикване става чрез ето тази команда, а името на файла е ето този. Тук имаме широчина, имаме и височина, но това се отнася за картинката, която изкопирах. Ако трябва да напиша за тази, която ще вмъкна, тя е 1000. Не 100, а 1000. И е
564. Това е реалната стойност. Нейното име, аз ще отида директно с там, където ми е самата картинка, и ще я взема. Ще я взема името, така както се казва, защото някъде ще имате JPEG с малко наименование, с голямо, т.е. някои букви могат да бъдат големи и малки. В Windows няма голямо значение, но когато отидете в, го публикувате в интернет и той е на Unix операционна система, ще реагира. И тук вместо индекс 01 поставям тази картинка. Фактически какво ще се случи? Ами, отивам в браузъра и обновявам. Когато презаредя, тук горе имам някакъв фон. Какво ми се получи този фон? Да, сега ще ви обясня защо. Това е фонът стария, но виждате, сивият цвят се е появил. Тази картинка, която имам, фактически ето това нещо е картинката ми. Тоест, ако отида с 10 бутон и кажа отвори изображението в нов раздел, ще мога да видя в картинката ми как изглежда. Но в момента картинката ми не се е залепила горе. Причината е тази, че тук аз не съм указвал, че понеже имам зададено height 654, а картинката съм е направил 561. Трябва да я променя на 654. Т.е. аз съм я модифицирал, или ако искам, нека да остане 561. Ctrl-Z. Оп. Само че... се върнах назад, премахнах и имейджа. Нека тук това ще го направя 100. И фактически, когато имате някаква картинка, ако не въведете white и height, то вие въвеждате тази картинка с нейните реални размери. Когато обаче зададете стойност, ето аз как смачках моята картинка. И понеже я смачках, тя стана по-малка с около 100 пиксела, 50 отгоре, 50 е вкарало отдолу. За да може картинката да попълни тази клетка, аз ще трябва да въведа коректните стойности. Т.е. ще трябва да въведа стойност 1000 и тук 654. 654. Когато вече въведа коректните стойности или не съм въвел ето това нещо, даже казано е по-важно, или да въведете точните стойности на картинката, или да няма white и height, които да са грешни. Така че записвам и обновявам. При презареждането вече картинката ми изглежда така, както съм си я представил. Горния край се залепи това поле, тук долу се залепи моята картинка и виждате, че клетка 2 стана много малка. Тя е толкова голяма, колкото е текста ми, който е в средата. Следващото нещо, което ще направя, е да създам нова таблица, която да бъде разположена в тази клетка. Тоест, аз ще работя клетка в клетка, тъй като вече след като съм стигнал до ето тук някъде, до тази линия, аз тук обаче имам няколко зони, в които трябва да работя. Първата ми зона е ето тази горе, втората ми зона е смяната на картинката, така че аз ще трябва по някакъв начин, даже имам и зона, която е до ето тук, аз ще трябва да се опитам да направя така, че в тази зона да имам подходящия цвят, подходящото разположение на елементите и така нататък. Така че аз ще създам една таблица с една, две, три, четири зони. 4 реда. Така че това нещо ще го направя и ще наименувам тази таблица header. Какъв е обаче проблема? Проблемът е, че тази картинка се намира в клетката. Ако се опитам да направя таблица, аз мога да я поставя, примерно, нека да направя, ще напиша клетка отпред и клетка отзад. Пред картинката и след картинката. Това нека да бъде клетка 1-1, а това да бъде 1-2. Какво се получава? Когато, понеже картинката ми е с тези размери, които имам, то текста ще се появи тук отзад или тук отзад. Фактически, когато вкарам картинка, ето виждате къде се появи клетка 2-1,
Даже виждате, че изхвърли част от текста, понеже имам пауза и изхвърли на нов ред. Разбута ми сайта, ето ми клетка 1.1. Но аз искам да поставя тези текстове тук отгоре върху картинката. За да направя това нещо, аз трябва да предприема следните действия. Тази картинка няма да я поставя като... image, както се вмъква картинка, както е вмъкнат с другите картинки, аз ще се опитам да я сложа като background picture. Сега аз не се сещам точно как се задаваше background picture. Ще опитам, мисля, че беше background, само че, да, background image трябва да извикам. Ето го. Ще натисна Enter. Равно в кавички. Тоест, ще се опитам да вкарам background image, ако не се получи, тъй като командата не я помня много добре, ще я взема, ще копирам обаче само пътя. Тоест, не копирам SRC, не копирам, а само image и до е този top JPEG. Ще запиша и ще се опитам да обновя. Така, картинката ми се залипи, обаче клетката се имам. Сега стана доста интересно. Аз премахнах първа. Не съм премахвал клетката. Нека обаче да премахна. Да, премахнал съм първата клетка, да премахна ето това нещо като текст, защото не съм сигурен дали всичко ми се е получило. Защото ако не ми се е получило, ще трябва да търся командата. Мисля, че не се е получил, но да, картинката ми изчезна, не се подмени. Сега ще потърся вече и ще ви покажа откъде става търсенето на такива команди. Аз съм си запазил, ето имам HTML, имам tutorial за HTML tutorial. Съответно имам за кодове. Сайта фактически се казва V3 School и ще потърся в този V3School.com. Все пак. Така, ще се потърся Background Image. Форми, медиа. Може би е добре да потърся. Ще отида в HTML, ще отида в Table и ще потърся информация за задаването на HTML image. Защо не мога да открия backgrounds? Добре. Ще потърся командата още няколко секунди. Не беше, не е background image се ползва в CSS. Background. Нека да погледна. Да изберем background. Не знам дали ще сработи. Background. Така, вкарах моята картинка и вече в тази картинка ще създам нова таблица. Фактически, когато вкарам картинката като background, сега какво е важно обаче да знаете за тази клетка.
че когато вкарате и примерно ако аз задам, сега да обърнем внимание, имаме таблица, която таблица казва, че таблицата ми е широка 1000 пиксела, то с, ето тук с този high аз указвам височината, но ако окажа по-голяма височина, примерно нека да окажа 800, какво ще се случи? Случва се така наречения тайлинг. Първата картинка е ОК, след това слага втората картинка до някъде. И за да нямате този тайлинг, вие винаги точно трябва да указвате височината 654, за да сте сигурни, че вашия елемент, който ще поставите, ще изглежда правилно. Сега, тук този затварящ так ще го преместя малко по-надолу и ще си направя една нова таблица. Като аз ще използвам цялата ето тази информация, за да я копирам, за да не я пиша. Ще вляза малко по-навътре, ще направя затварящ так на table. Това е нова таблица. Като затварящ так, защото ако нямам затварящ так, ако сгреша, то тогава в един момент започват да отиват на грешно място нещата. Примерно, ето, примерно както така махна, вижте как стана. Това е отваряща таблица, това е затварящата, но това е на грешното място и понякога, когато липсват неща, ще бъдат грешни. Таблицата ми ще се казва примерно footer. Footer или head, както искате. Тоест аз тук си казвам main table, после тук имам main head или table head. Нека да бъде table head. Table head. Таблица за главната. Сега дали ще ако ползвам този background, който имам тук, той ще скрие. Хайде, нека да окажем. Сега, обърнете внимание, че широчината няма да я задавам с пиксели, а ще я задам с проценти. Ще кажа стани, стоп, извинявам се, не цифри, а трябваше да напиша знака за процент. И съответно ще си взема и височина. Height. Също ще изпиша, че искам тази таблица да ми бъде 100%. Аз ще примахна след малко този цвят, този background color, тъй като искам тази втората таблица, която вмъкнах, ето тук. Само че ще напиша, че border искам да бъде единица. Все още нямам елементи. Теоретично, когато зададете тези стойности и запишете, сега ще изчезне ето тази зона. Би трябвало да изчезне, да, изчезна. И се появи само една линия, тъй като виждате ваша таблица, тя има някаква височина и стига до някъде, но тук има някакъв цвят. Така че за да прозира, да прозират нещата и таблицата ви да не бъде точно в средата, този background color ще го премахна, ще оставя само бордера. И интересното, че го оставям само за да виждам какво правя. Аз ще направя, ще си изкопирам, в смисъл ще си напиша един red tier. Ще използвам да затворя веднага tier, защото ако не го затворя, виждате как се премества на съвсем друго място, не там където желая. Ето ги двата елемента, които са затворени. Следващото нещо да си направя е да изпиша, че искам да имам поне една клетка, използвайки TED. И сега, понеже съм създал всички елементи за таблицата, които са напълно достатъчни, ако отида в ето тук, където правя нещата и презаредя, ще видя моята таблица. Сега продължавам да имам някакви проблеми. Да, аз направих две клетки, които може би правилният подход е да не вкарвам
тази картинка като бекграунд на предходната клетка, а да го вкарам в тук пропуснах. Не съм пропуснал, имам кавичката. Ще го вкарам ето тук в тази таблица. И би трябвало нещата да ми се върнат. Да, върна се. Но защо имам две тъдата? Трябваше да имам едно. Пак да погледна лоетството. И така. Окей, тук ще създам обаче вече три реда. Даже ще ги преброя от стария ми сайт. Казвам, че ще ми трябва този ред, ще ми трябва този ред. Трети и този ще ми бъде четвъртия ред. Така че сега в момента имам един ред. Един, два, три, четири. Когато се върна в ето тук и превъртя сайта и дам презареждане. Сега имам някаква грешка, за да ми се случва ето това деление. Ще трябва да го открия къде ни е. Tier, TD. И обърнете внимание, не ми излиза TD-то, затварянето на TD-то. Имам някъде грешка. Ще трябва да я намеря. Сега ще махна този целия текст. Имам TD. Да, имам затварянето, всичко е наред. Table. Добре. Само за секунда. В ето този тейбъл ще вмъкна така. Тук имаме едно тър. Тейбъл. Какво ни е наред? Виждате, че не съм сложил затварящия так. И всичко това нещо ми вкарва допълнителни клетки. Трябва да бъдем внимателни с тези неща. Връщам се тук и презареждам. Съответно сега ще задам някакви стоености. Първата ми клетка ще бъде с тази височина, втората с тази, третата с тази и четвъртата колкото остане. Как ще го направя? Ами ще отида в ето тази таблица и ще започна от височината на картинките. Фактически първата ми картинка е с 53 пиксела височина, виждаме ето тук. Така че взимам си Height 53 и го слагам в ето тази клетка. Фактически, за да задам височина на реда, го задавам в първата клетка. Съответно отивам във втората. Само че той не е 53, а 73. В третата клетка, която е по-малка, сега ще открия само момент. 53, 73, 35 ми е следващата. Извинявам се. 35 ми е следващата. И четвъртата няма да обозначавам, тя ще си остане толкова, колкото ми е необходимо. И давам презареждане. Сега оформих моята таблица, като тук горе ще преместя ето този ред. На следващия ред ще сложа моя знак с ето тези елементи с менюто. И на третия ред ще сложа ето този елемент. Фактически в случая аз няма да слагам тук нищо, само тук и тук ще сложа таблици, а тук ще си оставя за мястото за ето това заместване на картинки. Но това нещо ще го направя в следващата лекция.